и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, сряда, 15 декември. Ще спрем нашето внимание върху 24 до 28 стих на 18 глава на Деяния на апостолите. А някой си юдеен на име Аполос, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията, дойде в Ефес. Той беше наставен в Господния път и като беше усърден по дух, говореше и получаваше прилежност за Исус, но познаваше само Йоановото кръщение. Той започна да говори дързостно в синагогата, но Прискила и Акила, като го чуха, прибраха го и му изложиха по-точно Божия път. И когато той се канеше да замине за Ахая, братята го насърчиха и писаха до учениците да го приемат. И той, като дойде, помогна много на повярвалите чрез благодатта, защото силно опровергаваше юдеите, и то публично, като доказваше от писанието, че Исус е Христос. Стихове 24 до 28 представят Аполос и сцената поражда много въпроси. Както при въвеждането на Прескила и Акила във втори стих, тук термина юдеин не отличава Аполос от онези, които по-късно ще бъдат наречени християни, както прави в 19:13-14. Това не са взаимно изключващи се категории за Лука. Вероятно обозначението служи за яснота. Тъй като Аполос носи името получено от това на гръцкия бог Аполон, читателите и слушателите биха могли да приемат, че той е езичник. Освен това, разказа скоро ще представи други евреи, които рязко се отличават и различават от възприемчивостта на Аполос, което създава драматичен контраст. Аполос е родом от Александрия, град известен както със силното си еврейско присъствие, така и със своята ученост и култура. Така че красноречието, което му се приписва в 24 стих, подхожда на неговия град на произход. Красноречието на Аполос придобива специфичност в езика на стих 25, всяка фраза от който изисква внимание. Първо Лука съобщава, че Аполос е бил инструктиран в пътя на Господа. Факта, че той е бил обучаван, изглежда по-важен за Лука от въпросите кой го е учил и къде. Второ, Аполос говори като гори чрез духа. С ентусиазъм се превежда от някои библейски преводи. Вероятно Аполос, нашия превод казва, че той е усърден по дух. Вероятно Аполос познава само кръщението на Йоан, но ролята на духа другаде предполага, че кръщението не е строга предпоставка за дъра на Светия Дух. Ролята на Светия Дух намира допълнително потвърждение в описанието на дейността на Аполос. Той преподава точно нещата за Исус и той започна да говори смело в синагогата. Дейности на други места, свързани с самите апостоли. Амин. Нека да се помолим. Святи и небесни Господи, благодарим Ти, че Твоята подкрепа и Твоята сила са видни в искрените сърца. В сърцата, които желаят да Ти служат с всичко, което притежават, с всичко, което са. Благодарим Ти, Господи, за примери като този на Аполос, за хора, които макар и в началото да са имали не напълно правилни разбирания, не напълно правилни схващания по отношение на вярата, по отношение дори на Твоя път. Ти благодарим, Господи, че Ти приемаш огъня в тези сърца и после изправяш пътя. Благодарим Ти за Твоята грижа, за всеки един свидетел на Твоето Слово. Благослови и ни дай мир Божи. Амин. Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.